Здравейте отново с въпросите ви и темите, които ви вълнуват. Мартин Димитров пита в крайна сметка дали в комбинацията между шампион и шампионски отбор, които са се сменили пред моите очи, кои са така най-отличителните истински шампиони, нека да го кажем, в историята, и кои са по-посредствените. Много е трудно да се отдели най-добрата комбинация отбор-пилот или тим-шеф-пилот. Аз така бих казал, защото на времето отборите бяха от 15-20 души. Различни етапи от историята имат така различни най-ярки тимове и пилоти, които са били една комбинация. Коя е най-добрата е много трудно да се каже. Може би, ако започнем да речем с Аскари Ферари, нали, 52-53 година, серия от победи, категорично са класа над всички останали, но пак говорим за една друга епоха. Трудно може да я сравним. После 60-те години Кларк и Лотус също безспорно най-добрата комбинация, Кларк и Колин Чапман. Цели отбор обаче работи за него. Програмата на Лотус обаче тогава е съвсем различна. И това също е тандем, екип, пилот, които винаги ще останат като пример във Формула 1. После Стюарт и Кен Тирел. Не бих казал, че можем в по-късните, примерно 70-те години, там е доста по-сериозен микс от представяне. Идваме вече в по-модерната епоха, Шумахер, Ферари. Това беше наистина една невероятна комбинация. Цели отбор на Ферари с Шумахер. Заслугата за резултатите беше и на пилота, и на отбора. И единствените, с които можем да ги сравним, след това са Фетел, Ред Бул и сега, в крайна сметка, Хамилтън, Мерцедес. Коя от тези комбинации е най-впечатляваща? Трудно да се каже. Може би Хамилтън, Мерцедес и най-дълго останаха на върха и сякаш най-хармонично, най-безпроблемно дори в голяма част от сезоните си стигаха до короната, защото и при Шумахер имаше повече колебания, за Фетел да не говорим, в крайна сметка той спечели две титли с немалка доза шанс. И 2010-та, и 2012-та, особено 2012-та година, последното състезание в Бразилия, което остава също доста така една спорна тема, самото му развитие и начина, по който Фетел стигна до титулата. Но действително си мисля, че наблюдавайки така цялата история, това, на което сме свидетели последните години, Хамилтън, Мерцедес просто не е било. Дали ще свърши, нека да видим в крайна сметка този сезон, следващите сезони, и така, оценявайки наистина назад в историята събитията, това мога да направя като извод. Благодаря за интереса и въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.